В Библията имаше жена, която имаше кръвотечение от 12 години. Тя беше отхвърлена от обществото. Тя беше счетена за нечиста. Но тази жена имаше среща с Исус Христос и тя оздравя. Библията в Лука 17 глава ни казва, че имаше десетима мъже с проказа. По това време прокажените бяха изгнаници. Те бяха смятани за нечисти и те също бяха отхвърлени от обществото. Всъщност, когато тези мъже дойдоха при Исус, Библията казва, че стояха на разстояние. И нека да ви прочета точно какво казва Библията. Лука 17 глава, стихове 12 и 13. И като влизаше в едно село, срещнаха го десетима прокажени, които, като се спряха отдалеч, извикаха силно: Исусе, наставнико, смили се над нас. Може би те са стояли на разстояние, защото са се притеснявали да не бъдат отхвърлени и от Исус, макар че търсеха изцеление от Него. Но познайте какво? Исус не ги отхвърли. Той ги изцели. И въпреки че само един прокажен се върна, за да каже благодаря, всичките 10 бяха изцелени. Сега някой от вас в момента също може да се чувстват отхвърлени. Добре, аз съм тук, за да ви кажа, че Бог не ви е отхвърлил, Бог не ви е изоставил, Той не ви е обърнал гръб. Чуйте ме! Хората може и да ви отхвърлят. Обществото може да ви отхвърли. Но за момент искам да се замислите за това. Възможно ли е тяхното отхвърляне да е нещото, което ви тласка да бъдете по-близо до Бог? Когато хората те унижават и те отхвърлят, може би Бог е позволил това, защото Той знае, че болката, която изпитвате, ще ви отведе при Него. Самотата, която изпитвате, ще ви отведе до Него. Той ще ви издигне. Той ще приготви трапеза в присъствието на неприятелите ви. Същите тези хора, които ви отхвърляха. И преди да продължа напред с темата, ако това видео ви е насърчило, абонирайте се сега. По този начин ще получавате известия, когато качваме ново видео. А сега нека да продължа напред с темата. Веднъж чух история за човек, който е станал свидетел на верижна катастрофа на магистрала. Този човек стана свидетел на происшествието в реално време. Една кола се врязва в задната част на друга кола. Сега, докато това се случваше, шофьорът вече не обръщаше внимание на къде той кара. Неговият фокус беше върху случващото се бедствие, а не върху това да избегне бедствието. И тъй като беше разсеян от всичко, което се случваше, той също катастрофира, защото не обръщаше внимание на къде кара. Сега много християни са по същият начин. Те са разсеяни от това, което се случва около тях. Те са разсеяни от този свят. Библията казва в Матей 26 глава 41 стих: Бъдете и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото немощно. Божието слово ни казва да бдим, да внимаваме, да се съсредоточим, да обърнем внимание на това, което се случва. Да, но също така казва, продължавайте да се молите. Продължавайте да се молите, за да не загубите фокуса си. Като християни, ние не трябва да се фокусираме върху болестите в този свят. Ние не трябва да се фокусираме върху различните щамове и болести. Не. Нашият фокус трябва да бъде върху лечителя. Ние трябва да се фокусираме върху главния лекар. Този,
който е излекувал всеки и всички, които са се надявали на него. Като християни, ние не трябва да се фокусираме върху насилието, случващо се в света. Не се фокусирайте върху трагедиите и бедствията, които се случват по целия свят. Вместо това се фокусирайте върху Върховния защитник и се уверете, че пребъдвате под сянката на Всемогъщия. Накратко, това, което ви казвам да направите, е да се фокусирате върху Исус. Фокусирайте се върху принца на мира, вместо да се фокусирате върху страха и притеснението, което светът ви предлага. Фокусирайте се върху Избавителя Исус Христос, а не върху греха. Защото в крайна сметка, фокусирането върху греха няма да ви освободи. Това, което ще ви освободи, е фокусирането върху Исус. Чуйте ме! Ако изберете да се фокусирате върху пристрастяването, което имате, ако се фокусирате върху тази трудност, която имате, или робството, под което се намирате, кое мислите, че ще надделее? Това, върху което се фокусирате, то ще расте. Това, върху което се фокусирате, ще става все по-голямо и по-голямо. Когато Петър ходеше по водата, знаете ли кое го накара да потъне? Той отклони погледа си. Той отклони фокуса си от Исус. Матей, 14 глава, от 28 до 30 стих казва: И Петър му отговори: Господи, ако си ти, кажи ми да дойда при тебе по водата. А той каза: Ела. И Петър слезе от лодката и вървеше по водата, за да иде при Исус. Но като видя силния вятър, уплаши се и като потъваше, извика: Господи, избави ме! Библията казва: Но като видя силния вятър, се уплаши. Когато се фокусирате върху всичко, което се случва около вас, когато гледате на всичко, което се случва по света, ще се уплашите. Но ако се съсредоточите върху Исус, ако се съсредоточите върху принца на мира, тогава ще бъдете благословени. Ще бъдете радостни и обнадеждени дори в разгара на беда. Когато дойдете при Христос, има много неща, които се случват. Матей 11:28 казва: Елате при мене всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Това означава, че в Христос има почивка. Това означава, че има свобода, която може да бъде постигната само когато дойдете при Христос. Свобода от тревога, свобода от вечно проклятие, свобода от примката на дявола. Има свобода в Господа. Когато дойдете при Христос, Йоан 14:27 казва: Мир ви оставям, моя мир ви давам, аз не ви давам, както светът дава. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Това означава, че в Христос има мир. Има мир, който е необясним в Исус. Получавате спокойствие, дори когато около вас е хаос или враждебно. Когато дойдете при Христос, Римляни 10, 9 и 10 стих казва: Защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото със сърце вярва човек и се оправдава, а с уста прави изповед и се спасява. Това означава, че в Исус имате Спасител, който ще ви оправдае. Което означава, че когато приемете Исус Христос като ваш Господ и Спасител, Той ви отдалечава от грях и смърт и чрез Неговата благодат и милост Той ви дава възможността и дара на вечния живот. Когато дойдете при Христос,
Библията казва в Римляни 8 глава 1 стих. И така, сега няма никакво осъждане на тези, които са в Христос Исус, които ходят не по плът, но по дух. Няма осъждане в Исус, което означава, че когато дойдете при Него и се покаете и се отвърнете от греха, вие сте обявени за невинни. Вие сте помилвани. Няма повече срам за вас, след като сте в Христос. Няма позор. Няма обвинения от дявола, които да ви повлияят. Няма осъждане в Христос. И когато наистина схванете значението на думата осъждам, тогава можете да започнете да оценявате колко много доброта може да се намери в Исус. Библията в Откровение, 12 глава, стих 10 казва: И чух силен глас на небесата, който казваше: Сега дойде спасението, силата и царството на нашият Бог и властта на Неговия Христос, защото бе свален клеветникът на нашите братя, който ги клевети денем и нощем пред нашият Бог. Клеветникът на нашите братя е дяволът. Той се опитва да ни обвини в грях, срам и вина. Намерението на дявола е да ни осъди. Но в Христос ние сме оправдани по всички обвинения и сме обявени за невинни. Ние наистина сме оправдани, когато дойдем при Христос.